Здравейте! Да си поговорим малко за контрола. Какво е контрол? Това е опит за предпазване от всевъзможни опасности, всевъзможни черни сценарии. Най-често те са илюзорни. Тоест, страхът отдолу е илюзорен. Мъчим се да контролираме абсолютно всичко. Хора, емоции, поведението, външните обстоятелства, всевъзможни събития, че даже и се гордеем с това. Колко сме проницателни, прозорливи, планиращи, пресмятащи и така нататък. Само че от мен да знаете, нали е модерно, от мен да знаете, прекаленият контрол всъщност е страх, че и паника, маскирани като увереност. Това ще рече, че каквото и да се случи в този живот, аз не смятам, че съм достатъчно подготвен, за да се справя с това предизвикателство. Тоест, аз не разчитам на себе си, аз не разчитам на своя опит. Имам нуждата да контролирам. Тоест, да смятам, че се предпазвам. Защото ако кажа да се предпазвам, ще бъде неуместно. Тук говорим главно за илюзорните ни сценарии, а те са масово. Науката за психичното здраве отдавна е доказала, че всъщност под наш контрол са само две неща. Нашите мисли и нашето поведение. И хоп, сега парадокс. Тук вече предполагам, доста хора от вас биха казали как така, загнездва се някоя мисъл в главата ми, аз нямам контрол върху нея. Затова пък и ние останалите съветваме тези хора, спри да го мислиш, какво толкова. То така става. Защо е този парадокс? Защо хората тук наричат тези мисли? Говорим за психично здравия невротик в момента, обаче. Той е за психично здравия човек. Това се случва поради грешката да мислим през чувствата. Явление, което ние наричаме емоционално разсъждение. Тоест, ако се чувствам по определен начин, това непременно отразява истината. Да дадем пример. Страх ме, значи не мога да се справя. Емоциите не са доказателства. Те са сигнали. Важни, полезни, понякога точни, понякога подвеждащи. Всеки страх, всяка емоция води до някаква мисъл. И тук човек казва, това е мисъл. Не. Първо е емоцията. Първо е лимбичната система. Винаги тя реагира така или иначе. Емоцията, т.е. тя се появява за секунди. Едва след това тази емоция оформя мисълта, която пък води до нашето поведение, нашия избор. Тоест, ако не поставите под въпрос мислите, породени от вашите чувства, вашите емоции, рискувате емоциите да продължат да ви управляват. Какво се прави тук в случая? Примера хващаме, който дадохме. Страх ме и за това няма да се справя. Първо, назовете емоцията, опознайте я. В случая страх ме. Второ, проверете мисълта. Няма доказателства, че няма да се справя. И преди съм се справял. И трето, изберете поведение, което ви приближава до целта, въпреки страха. Така или иначе ние сме едни много страхливи същества. Какви са фактите в този пример? Подготвял съм се, репетирал съм, готов съм, и съм се справял и преди. Друг факт. Тревогата е относително нормална, когато ни предстои нещо ново, непознато за нас или нещо, което сме натоварили твърде много с психична енергия. Демек ни е много, много важно. Трябва на всяка цена да се справим. Точно това пренареждане от тая автоматична реакция вследствие на емоцията, страх ме, не, няма да правя нищо, пренареждането от емоцията към осъзнаване на мисълта и нов избор всъщност е водещо за психоемоционалната регулация.
Тоест, да, върху емоциите си аз нямам контрол. Ако сега някой тук чукне рязко на вратата, ще се стресна. Нямам контрол върху емоциите си, но имам контрол върху мислите и изборите си, т.е. върху своето поведение. Да обобщим. Нямаме контрол върху почти нищо в този свят, в този живот. Рано или късно отдолу блясва всъщност точно тази свръхнеувереност, която ви кара да контролирате. Нямаме контрол над хора, над събития. Имаме контрол върху нашите мисли, нашите избори, нашето поведение. Имаме контрол върху това да си помислим, че на брой години сме на тая земя, минали сме през какво ли не, и всъщност интелектът, означавайки адаптация, когато ми трябва 3, но аз познавам само 1 и 2, ще впрегна този интелект и от 1 и 2 ще направя 3. Т.е. ще ползвам своите ресурси, които вече знам, които мога, които умея, за да се справя с това новото, което ми изглежда страшно. А всъщност внимавайте с предположенията, с предпазването, с планирането, дозирайте го, защото в опитите си да се анестезирате, да се обезчувствите, т.е. да се предпазвате от болката, вместо да се анестезирате, да не изпитвате болка, вие всъщност ставате още по-чувствителни, изнежени. И едно е такова стрес, че пък той живота никога не пита, готови ли сте да ви ръсна и това, и това, и това, и това. И едно е такова стимулче, вие давате свръхреакция, защото не сте тренирани. Сега, разбира се, че е ясно, че ние няма как да не се мъчим да предвиждаме неща, да разиграваме сценарии в ума си. Това си има своето място, затова е еволюцията, нали? Затова сме оцелели като вид, дори да предвиждаме опасности. Въпросът отново е в дозата. Нали? Един аналгин е полезен, когато е нужен, да е 50, 100, знаете какво ще се случи. Така че много е важно да се прави разлика между реален страх, мечката, и илюзорен страх. Разбира се, съвсем не казвам бутайте се в всичко, дето може да ви заболи. Нали? Не сме мазохисти. Но важно е отново винаги да се питате, това реален страх ли е? Кои са реалните страхове? Е живото застрашаващите. Всичко друго е илюзорен страх, който всъщност, пазейки се, ни ограничава и от към развитие, и еволюция въобще, и от към порастване, ментално, психично, емоционално, и от към отношения.